И много ви обичам за това, че сте тук наистина. Много мерси. Мамо, тате! Кристи! Кристи! Огледах се за теб и търсих силует. Колко път извървях и няма край. Усетих болка в мен. Как е, какво е да сте на американска земя? Който има негото сега, де снимаш ли? Апарат ли? Стои ли правите те клипове? Да, това е клиповите. А, това с това правим клиповите. Да. Какво? Кажете първото си впечатление. Аз няма да нямам време, но видях те на края на света. Не повярвам. Айде, добре дошли! За да стигна до теб ще трябва да вървя. Ами господа, добре дошли. Как ме посрещате? Как бе? Какво правиш? Тя плаче ли сега пак? Айде, луканки и бафли. Не виждах светлина. Моите траки, които се подкрепят в този момент. Дайте пример на мен, Теодор и Теодорчо. След време. На бати Даниел. Не че се хваля, но някои мои съученици много ви харесват за това, че сте много яки. Как? Ян Коледа в България, Тимчо. Комета на Ебоги. Аз искам любов за градчето, защото искам първо тя да намери любовта. Ама намерите най-сетната с любов. Аз искам градчето да намери любовта преди мен. И сега още един дядо Коледа. Деля Дони. Деля Дони. Чудесо. За скъпите ни деси и граци, весела Коледа, бъдете благословени. Да, тя се издаде. Тя се издаде. Деля Дони. Весе, Сашо. В долари. По някой долар. Това е подарък. Лело Дони, Чичолесо, за нас най-големия подарък би бил да дойдете на гости. Гледах се за теб и търсих силу.